Здравейте, здравейте! Епизод първи за 2024 година на тема, която е достатъчно актуална и наболяла от доста време. И доста време исках да я направя, но гостът ми беше прекалено заед с лични професионални дела. Става дума за тези нови канабиноиди, които не са тетрахидроканабинол. Така, някои от тях са легални, някои от тях са полулегални. Говорим за тези нашумели вейпчета, които се продават в магазинската мрежа на млади, възрастни, жени, деца, всички така поголовно ги употребяват в момента. Голям хит, може би така над 20 на различни търговци има за тях, но неизяснени ефекти, неизяснени последствия от употреба, изобщо доста неизвестности, които моят гост, доктор Ервин Иванов, се надявам да внесе яснота по темата. Разбира се, споменаване на нашите, така, как да кажа, корпоративни приятели, PBG Global, производителите на най-хубавото и най-българското CBD в България, Conop Shop, така, най-доброто магазинче пък за CBD и за други работи от Conop, и Smoke Plus BG, които пък ви продават всичко свързано с бонгове, улички, лищета и така аксесуари, които да подкрепят така, вашата употреба. Също така малко съобщение свързано с предстоящите неща, както съм споменавал в предишни епизоди и изобщо в страницата. Предстои да отбележим 20 години от тоталната забрана на канабиса в България, отмяната на така наречената еднократна доза през 2004. Сега се навършват 20 години и смятаме това нещо да го отбележим на 20 април отново, както предишни години, понеже 20 април е събота тази година. И ще обмисляме, планираме така поредица от събития. Какви събития? Ще попитам вас. За следващата седмица ще организирам някаква чуванка между заинтересовани последователи на страницата и мен, за да избистрим възможните постижими ваши идеи за това какво да направим. Така че имайте си го едно на ум, че такова нещо ще бъде обявено и че ще очаквам вашето присъствие. Поне на хората, които мислят, че могат да допринесат с идеи, с изпълнение, с мнение и така нататък. Всеки ще бъде чут, стига да има какво да каже интересно и така, без да забавям повече процеса, моят разговор с доктор Ервин Иванов. Добре, започваме. Доктор Ервин Иванов in the house. Човека, който дебна от една година да направим този епизод. И не правя друг епизод на подкаста, докато не направя този епизод. Защото като си наумя, че това е актуалната и важна и нашумяла тема, искам да я направя. За съжаление, много зает човек, много, много ресърч, много дейност, много така канабис теми, които засяга. Може би по-добре ти да се представиш с всичките си титли и експертиза, защото мен ми е трудно да обхвана всичко. Доктор на науките плюс доктор хуманен, нали така? Лекар, да. Лекар, да. Лекар и доктор, като всичкият ти ресърч, доколкото си спомням, беше свързан с, говоря всичките ти дипломни и докторантски. И повечето, да, повечето изследвания са в областта на канабиноидите, понеже това така беше, когато започнах доста не, как да кажа, в смисъл актуална, интересна тема. Нали, тя е ясно, че е проучвана от нали, 60-70 години до сега. Нали, но в различни аспекти, в различни посоки. А на мен конкретно така интересните канабиноиди ми бяха не психоактивните, понеже те реално са, когато аз започнах преди десетина години нали, с проучванията, те бяха по-малко проучените, понеже основният интерес винаги така в
по-голямата част от времето е бил интереса към психоактивните канабиноиди, нали? Тези, които активират канабиноидните рецептори, понеже нали, основно така scientific community е търсило ефекти, които нали, може да постигнеш, медицински ефекти, нали, ползи, които може да постигнеш с психоактивните канабиноиди. Нали, не психоактивните са така били по-малко засегнати и затова на мен ми беше интересно така да засегна тях. Нали, говорим за CBD, CBG, CBN и други подобни, други натурални фитоканабиноиди, които са в растението, но не предизвикват психоактивен ефект. Всъщност, какво има интересното тогава, като не предизвикват психоактивен ефект? Ами какво друго правят тези канабиноиди? Защо са интересни, защо са важни, полезни и потенциално интересни за науката? В крайна сметка се открива, че те също имат някакъв фармакологичен ефект, нали, макар че не предизвикват психоактивен ефект, те все пак действат на определени, дали ще е рецептори, дали ще е на определени механизми на тялото. Примерно има така интересен открит ефект на CBD, че тази молекула все пак, бидейки канабиноид, ангажира ензимите, които разграждат канабиноидите нали, в примерно синаптичните ти окончания, демек в нервната ти тъкани, в други тъкани, където принципно има ензими, които разграждат ендоканабиноидите. CBD може да ги ангажира тези ензими да се опитат нали, да разграждат CBD и по този начин ендоканабиноидите ти си да се увеличат. Все едно да се увеличи ендоканабиноидния тон. Ефекта на ендоканабиноидите да нарасне. И между другото това е една от така хипотезите, че част от фармакологичните ефекти на CBD идват от този ефект. Отделно, че нали, тези канабиноиди си ангажират пък други рецептори, които не са свързани с психоактивните ефекти. И нали, има многобройни открити интересни така, потенциални ефекти на CBD, да кажа, нали, защото инвитро и инвиво, нали, как да кажа, ефекта може да е определен, но като минеш към хора и към реални ефекти върху човека, някаква в петрито или върху животните. И нали, реално CBD, примерно, има един със сигурност доказан ефект, нали, даже комерциализиран с лекарство, Epidiolex, нали, ефект върху епилептичните пристъпи. Но доста други потенциални така полезни ефекти се наблюдават и се подготвят различни други лекарства в момента са в клинични изпитвания за CBD, примерно за примерно след инсулт, обикновено нервната тъкан на мозъка ти нали, се поврежда. И има така интересни доказателства и така малки клинични проучвания, че CBD може да намали този демидж, който може да възникне от инсулт или от различни други така, състояния на мозъка, при които кислорода не е достатъчен за нервната тъкан. Това Също става дума така, за прием на CBD а, непосредствено преди да го получиш, се едно, ако си редовно ами суплементиращ или ако и се в двата възстановяваш след. случая може, и в двата случая може да има ефект. В смисъл, ако нали, изследванията са основно след като получиш инсулт, остро въвеждане на CBD, все едно интравенозно, Аха. за да намали ефекта на инсулта. Нали, това е една от компаниите разработва такъв тип продукт с така интересни резултати. Но принципно, ако суплементираш CBD, се очаква да има някакъв такъв ефект. Нали? Подозирам, че дозите за пресуплементиране и дозите, които са изследвани, са тотално различни, така че не знам дали със сигурност би имало някакво влияние, но възможно е да има. Да, това е интересен въпрос. Ти като човек доста така занимава се с CBD, дозите, в които хората го приемат, говоря масовия човек, който отива да си купува CBD от аптека или от нашия приятел от Коноп Шоп, дали тези дози са достатъчни за човек да получи лечебна, терапевтична, така, терапевтичен ефект от приема на това нещо. Достатъчен, че да го усети. Защото аз имам, нали, сигурен съм, Мгм. че ти имаш много респонденти, които са върнали позитивен фидбек от използване на CBD, но имаш такива, които казват ми, човече, аз нищо нали, не усетих съществено се промени с мен. Да, ами то много често хората си купуват нещо с
очакване да получат някакъв ефект, пък реално на тях нищо им няма. Нали, примерно, съм срещал хора, които са си напълно здрави и нали, нямат абсолютно никакви проблеми и си купуват CBD и след това нали, репортват, ами аз не усетих нищо. То принципно, нали, ако си здрав и нищо ти няма, нали, не би трябвало да усетиш нищо, то нали, няма какво да усетиш. По същия начин, примерно, нали, приема на витамин С, когато приемаш витамин С, когато си нали, настинал или там с грип, каквото и да е друго инфекциозно заболяване, нали, ти не усещаш ефекта на витамин С. И има ли смисъл от него? Нали? Същия е въпроса. Принципно, нали, основната теория е, че има значение, има смисъл и това вещество ти влияе нали, на тялото, вътре на рецепторно ниво, а ти като ефект не би трябвало да усещаш нещо. Сега отделна е темата, нали, ако имаш болки, някакъв тип възпаление, нали, дали те боли кръста или коленете, или имаш някакъв възпалителен процес, тогава е много как да кажа, възможно да усетиш някакъв ефект, защото там ефектът е директен. Нали? Болите, взимаш го, не те боли. Може да кажеш, окей, да, нали, това ми помогна. И по-честите хора, които биха репортнали, че нали, CBD би помогнало за каквото и да е, нали, някакви анекдотни данни, са хора, които имат проблеми, нали, основно в така, болка и възпаление. Защото това е нещо, което директно може да го усетиш като ефект. Или пряко, така да кажа. Във всички останали хронични състояния, нали, доста по-трудно е да кажеш, че има директен ефект, защото този ефект е или с натрупване, или нали, с времето, или ам, реално не е лесно, как да кажа, не може да го репортнеш лесно като юзър. Мгм. По-скоро би се отразило в кръвни изследвания или в нали, някакъв друг тип лабораторни данни. Нали, за епилепсия е ясно, че нали, CBD има доста добри документирани ефекти, обаче аз все пак не бих съветвал хора, които така са на различни, защото обикновено епилептиците са на някакъв тип епилептична терапия. И купуването просто на някакъв продукт от където и да е и използването му нали, като лекарство, не би го адвайзнал, нали, не би го съветвал, защото най-малкото доста тези продукти нали, са хранителни добавки или козметични и нямат някакъв контрол върху производството им или върху състава им. Така че не може да се разчита, че това, което е на етикета е реално това, което е в продукта или че нали, няма съпътстващи други канабиноиди, които пък така в някои случаи не искаш да са там. Защото нали, има много продукти на пазара, които са общо взето за мен нали, така, несигурни, така да кажа. М, Добре. Освен CBD, смяташ ли, че някои от другите канабиноиди, които си изследва от гледна точка на потенциални терапевтични, здравословни, нали, позитивни ефекти, си струва да споменем? Да, ами, Говоря CBN, да, CBG и така нататък. да, моята основна работа беше насочена и е, нали, все още насочена към онкологичните ефекти и ефектите върху хронични възпаления и възпалителни процеси, защото те долу-горе са така, имат много допирни точки. И реално, нали, доста натурални канабиноиди в различна степен на потентност имат изразени антитуморни ефекти и противовъзпалителни ефекти върху клетки, върху клетъчни култури и върху животински модели на определени заболявания. Сега, нали, тези ефекти не може да се каже на 100% дали биха възникнали и в човешкия организъм при прием на същите канабиноиди, защото основната разлика нали, идва от дозирането, защото нали, на клетките лесно можем да дадеш голяма доза и да получиш този ефект, или на клетъчните култури, или на животно. Но когато на един човек нали, му дадеш висока доза, така че вътре в неговия организъм, в средата, където са неговите клетки, да възникне същата доза, тази, която ти си е симулирал в лабораторията,
нали, може да попаднеш на други странични ефекти, които да са значителни и да попречат, нали, на приема на това вещество. Защото, нали, примерно, някой като се вземе CBD, това, което ти преди малко попита, нали, дозата, която ще вземеш от някакъв продукт, нали, 10 капки, 20 капки, тая доза нали, няма достатъчно изследвания просто дали тази доза ще постигнеш същата в тялото си, подобна на това, което се открива при клетъчните изследвания. И това, което ти каза, нали, каква е дозата, която може да има смисъл, обикновено, поне от тези клинични проучвания, които са правени за епидиолекс и за, нали, другите антиепилептични изследвания, там реално дозите на CBD, които да ти дадат някакъв ефект, са така значително високи. Примерно, стартовата доза на този продукт, нали, който съдържа основно CBD, е 10 мг на килограм телесно тегло. Което, нали, ти ако си 70 кг човек, това означава, че ти трябва да приемаш 700 мг CBD, активно вещество, на ден. Вау. За да постигнеш това, което е в клиничните изследвания, стартовата доза. Нали, там дозата се ескалира, ако няма ефект, нали, се минава на 15 мг, на 20 мг, на 25 мг на килограм телесно тегло на ден. И това, нали, си представяш как е 700 мг на ден, вследствие, нали, стига до 1400 до 2000 до 2 грама CBD на ден. Нали, ще говорим за 70 кг човек. И, нали, сега нали, това говорим за антиепилептичен ефект, където, нали, наистина ти трябва висока доза, за да постигнеш тази доза в мозъка и в централната нервна система, така да кажа. За да постигнеш противовъзпалителен ефект, обикновено дозите са, нали, значително по-малки, но все пак повече от това, което знам, че потребителя е свикнал, нали, да вижда и да чува, нали, за няколко капки. Обикновено, нали, има една книжка, която я публикувахме с един мой колега фармаколог, която се казва The Little Red CBD Book, нали, малката червена книжка за CBD, така да кажа на български. Там така събрахме доста изследвания, доста, около 200, ако не се лъжа, или над 200 бяха, където, нали, искахме точно това да намерим точно тези данни. Каква е нужната доза, която трябва да приемеш от CBD, за да постигнеш определените ефекти, за които CBD се знае, че помага. Нали? Примерно за възпаление, за болка, нали, възпаление, за подобряване на съня, за, нали, евентуално антитуморни ефекти някакви и, нали, други ефекти върху хронични заболявания. Общо взето, нали, там групирахме информацията, която е за понеже има, нали, изследвания в различни посоки, но в определените посоки, в които има най-голям брой изследвания. И да, общо взето, от това, което, нали, се вади като извод, е, че минималната доза CBD, която има смисъл да се приема, е 2 мг на килограм телесно тегло. Което означава, че ти ако 70 кг, 140 мг е някакъв bare минимум, в който може да евентуално да има някакви фармакологични ефекти. Всичко по-надолу е, нали, неясно, неизследвано толкова добре, или има изследвания, показват, че, нали, не могат да детекнат определени фармакологични ефекти. А Нали, не си представяш се. можем ли с други канабиноиди и с приемане изобщо на канабисови продукти, като да речем конопено семе, конопен протеин и така нататък, да постигнем този така известен антуражен ефект, нали, това взаимно а, Да. Значи, потенциране на различните, така, искам да кажа, с по-малко CBD, но с повече конопени продукти, все пак да достигнем да, до ами ефекта. сега, принципно с приемане на нали, на олио на масло от конопено семе или конопен протеин, нали, там в тези продукти канабиноиди почти няма. Или те са само някакъв вид следа. Защото, нали, семето се извлича от цвета и може да има полепнали трихоми или, нали, фрагменти от цвета, които съдържат канабиноиди.
да бъдат полепнали по семето и като се пресоват тези канабиноиди, нали, следи от тях да попаднат в конопеното олио, но обикновено това са изключително малки количества. И не бих казал, че са значителни. Нали? Те са еквивалентни на колкото в маковото семе имаш морфин. Нали? В смисъл някакви супер дълбоки следи, които не биха имали някакъв значим фармакологичен ефект. Сигурно Но достатъчно, за да това, позитивираш което... на тестер, нали, на шофьори, за шофьорите, но Ами не и реално ти. аз И реално да четах едно изследване за такова определена група, които са тествали различни конопени продукти, такива хранителни, които са на пазара, включително конопено масло от семената и протеин, нали, за да търсят следи от канабиноиди. И да, прав си, че в някои продукти се откриват, нали, достатъчни следи, така че да се викат да има канабиноид вътре, детектируем канабиноид, а в други продукти няма абсолютно изобщо никакъв трейс от канабиноид, в смисъл non-detectable. Но не мисля, че това би позитивизирало в някакъв тест, но естествено, ако е непосредствено след като току-що си взял една салата, която е примерно нали, с 50 мл масло от конопено семе и току-що си е изял и тръгнеш да шофираш, не знам, вероятно, хипотетично, може да се детектира нещо, но това е много малко вероятно. Според мен Между другото, не... да ти кажа, наскоро, буквално миналата седмица, повторихме прословутия ни тест на CBD върху дръг чек 5000. Но говорим за тест непосредствено след прием на масло. Говорим, Мгм, човека взе масло, което е гарантирано нули THC. мгм, Нали? Мога да кажа, че малко или много минало, може би, и през вашето производство също. И е гарантирани нули, поне така се продава, но и Мардик тогава ни каза, че специално този продукт е нули. Ам, Непосредствено след употреба на това масло позитивира човек на мгм. канабис. На 5000. Ясно. По-интересно е, че на конкурентния бранд тестери не позитивира. В смисъл, те са изключили CBD от детекцията, но гадовете от Дрегер, Ясно. познай. Този тест не позитивизира ли и за други канабиноиди от сорта на CBN Да, и другите неща? Защото много често в тези продукти има остатъчни, нали, може да няма THC, но има други канабиноиди, нали, от сорта ами на сега CBN и ще го подобни. изровя просто техническата спецификация и ще ти кажа, аз Да, даже мисля, имам че някакъв такъв помен, че беше и CBN вътре. Да, нали, този или тест, CBG ли беше, кой е? те са го направили да позитивизира канабис като цяло. Нали, и затова позитивизиране на тези молекули, нали, което според мен е абсурдно, нали, да позитивизира за това, че караш под влиянието на, в случай, че няма канабиноиди, които да ти предизвикат влиянието. Така, проверявам файлове, медии, така, нещата, които канабидиол, CBD, в Мгм. концентрация 90 000 нанограма на милилитър. Мгм. Всъщност Други това е канабиноиди. канабинол. Канабидиол е 350 нанограма на милилитър. Делта Това първото 8. беше канабинол, ли? CBN само. Канабидиол е 90 000, а канабинол е 350. Да, това е CBN. Да. Делта 8 THC 25 нанограма, Делта 9, нали, 5 или 25, както превключат. Карбоксиметаболит твърди, че детектира 2 нанограма на милилитър, но това знаем, че е лъжа. Хидроксиметаболит 10 нанограма и другите са такива синтетични там, билка, милка Да. и прочие. Това, което попита за ентуражния ефект, част от изследванията ми бяха точно върху това да тествам ентуражния ефект, нали, отново върху клетъчни линии, като да видя реално какъв е този ентуражен ефект, от какво се получава и какво стои зад него. И аз тествах различни клетъчни модели на различни онкологични, така, нали, различни
тумори. На рак на гърда, рак на пикочния мехур, рак на дебелото черво и още няколко. И интересната находка беше това, че комбинацията от различни непсихоактивни фитоканабиноиди при някои тумори предизвиква ентуражен ефект и съответно синергия. В смисъл, че едно плюс едно е повече от 2. Едно плюс едно е равно на 5, си представи. Но при други клетъчни модели на тумори пък предизвиква обратния ефект. В смисъл, че тези канабиноиди действат като антагонист на CBD. В смисъл, че едно плюс едно не е 2 даже. Едно плюс едно примерно е 0,5. Си представи. Така че ентуражният ефект, аз от моите наблюдения виждам, че по-скоро малко повече сякаш, как да кажа, може би специално при тумори, нали? Малко повече хайп или пък по-скоро не хайп, но нещо, което трябва според мен да бъде по-добре изследвано, за да се каже върху кои тумори има ентуражен ефект и кои канабиноиди го предизвикват, а върху кои реално няма никакъв ентуражен ефект. И примерно CBD е основната действаща така фармакологична активна сила. А другите канабиноиди нямат роля. Но отново, това, нали, поинта ми е, че е много индивидуално върху кое нещо канабиноидите биха имали ентураж, и то, нали, синергия, имайки предвид ентуражен ефект, казваме синергия, а върху кое нещо няма такъв или по-скоро, за да се получи, комбинацията от канабиноиди е тотално различна. Успях ли да ти обясня точно какво Мисля, разбрах? че да. Да. Това си е традиционният отговор. Аз си го спомням и от преди 10 години бях на Кана Феста в Прага и имаше лекция на госпожата Санчес от Гузман и Мгм. Санчес, тези испанците, които Мгм. изследват рак на гърдата и после им разшириха ресърча към всякакви форми на рак. И те точно Да, на въпрос всички форми на рак, които сте излагали на канабиноиди или са реагирали на... Нали, е имало реакция. И тя каза да, да, всички. Не винаги обаче каквато очакваме и искаме. да, Понякога нещата даже не тръгват в посоката, в която ни е надеждата, нали? Ами всъщност се влушават. Пък понякога, нали, имаме по-голям ефект от очаквания и така. Просто знаем, че има някакво разковниче, има пряка връзка между раковите образования и канабиноидите. Просто не е изяснена все още до край каква. да. Такъв интересен случай имаше с човек, няма да споменавам името, ще е българин, но той това ми сподели, че е изкарал тази геройска терапия на масло, която си един месец там стигаш до грам екстракт на ден. А, и е изкарал един месец така и всъщност се открил, че 10% тумора му се е свил след месец. Има всъщност, нали, съществена промяна в позитивна, нали, става дума за Да, рак на белия дроб. Обаче пък месец по-късно открива, че тумора му е нараснал с 15%. да, И всъщност, нали, понеже, как да кажа, пак стреляме, нали, на тъмно с надеждата, че м- може би ще излекуваме, но то подобно е и химиотерапията, реално погледнато. И тя е нещо такова. Нали, стреляш с картечница насякъде с надеждата да убиеш, нали, да оцелиш мишената. да. Така е долу-горе, може така да си го представиш. Макар че, нали, там се знае, че все пак тези вещества, които са одобрени за химиотерапевтици, имат противотуморен ефект. Нали? Отделно, че имат и страничните ефекти, е вярно. Но все пак си имат антитуморен ефект. От, от медицинската употреба може би да направим преход към рекреационната, нали, употребата за удоволствие. И всъщност темата, която имаме най-много питания, въпроси, нужда от информация, тези нови канабиноиди, които се появиха на пазара, някои от тях вече забранени, някои от тях все още не забранени. Ам, и айде ще направим прехода така. Някои от тях, говоря за
HHC, THC, PO, нали, всякакви производни такива, Делта 0, Делта 8. Някои от тези вещества имат ли терапевтични, да, поне данни някакви имаш ли за терапевтични свойства, лечебни, нали, имат ли някакво сходство с CBD-то и с другите растителни природни канабиноиди от гледна точка на здраве? Ами, значи всичките тези канабиноиди са синтетични и реално говорим за тези, които са на пазара и се продават, Да, нали, уж свободно. Ам, Те реално са аналози на THC. Нали. Те са, така да кажа, химично променени, достатъчно малко променени, за да може да не са тази същата молекула, която е забранена, нали, Delta 9 THC, или нали, други аналози и изомери, които са в първи списък, реално, защото той има няколко, които са изброени. Но тези, които са на пазара, са като тези дизайнерските наркотици, които са така леко променени, за да не са забранената молекула, нали, да са вече незабранени, но едновременно с това, нали, да се запази психоактивния ефект, подобен на THC. Нали, той няма как да е същия като THC, защото не е THC, но е подобен, защото молекулата е подобна на THC, в смисъл леко променена, като вече, нали, има всякакви варианти на промяна. Нали, виждал съм ги всякакви абревиатури, които така ми е било любопитно да ги проучвам и да видя каква е реално молекулата, която стои зад тях. Но повечето от тези абревиатури са който синтетичният химик, който ги е измислил, нали, той им поставя някакъв такъв тип абревиатура. Като сега, това са нови молекули и не много добре изследвани. В смисъл, че нали, ако едно нещо не си го изследва, ти не можеш да кажеш какъв ефект има или никакъв ефект няма. Нали, а, от хората, които са ги пробвали и нали, по някакъв начин са им интересни, те репортват, нали, че имат подобни ефекти на THC. Но все пак ефекта не е в смисъл, фармакологично има разлика в ефекта. Аз от любопитство съм гледал доста от тези молекули, какъв фармакологичен ефект имат и какви изследвания има за тях направени, като повечето изследвания са върху, не повечето, всички изследвания, които съм срещал, са върху животни, нали, основно с идеята да се търсят медицински ефекти на тези молекули. И много по-рядко има изследвания, които да изследват токсикологичен ефект на тези вещества, защото то преди да тръгнеш да тестваш дали едно нещо е свръхотровно или по някакъв начин отровно, първо дали те интересува дали въобще има някакъв ефект това вещество, дали изобщо има терапевтичен потенциал. И бих казал, че доста от тези вещества, нали, те си имат канабиноподобен ефект, така да го нарека, което означава, че ще получиш психоактивния ефект, но понеже молекулата е различна, те вещества активират и други рецептори. Нали, все пак да отбележа, че няма много изследвания за тези молекули и те колкото са така по-екзотични, да кажа, толкова са по-малко изследвания. Примерно за HHC има някакви изследвания, но ако говорим за нали, ацетатните деривати, тези, които са HHCO или THCO с O накрая, или пък тези, които са с P накрая, нали, има доста по-малко изследвания за тях, но мога да отбележа, че тези, които са с O накрая, нали, те са така една група с ацетатна група, завързана към основната молекула. Нали, всичките, които са THCO, HHCO, дали ще е с PO, нали, завършващо на O, обикновено индикира, че това е една ацетатна група, която това е стандартна схема за създаването на така наречения продръг. Продръг е молекула, която сама по себе си не е активна, но като влезе в тялото ти и твоите ензими, които
стандартно обработват чужди молекули, като идеята им е да ги обработят, за да ги направят по-лесно тялото да ги изведе навън, нали, по различни механизми. Тези ензими, като обработят молекулата, реално освобождават активната молекула, която да предизвика дадения ефект. Обаче при ацетатните деривати, или аналози, да го наречем, ам, има така изследвания и ако си запознат, имаше една така мини или не знам, може да е голяма епидемия, Евали се наричаше. Не, Запознат ли с нея в Америка? не, за първ път Няко... чувам. Преди няколко години имаше такава лека епидемия, която те я наричат Евали, която е цялото... С витамин Е вейповете ли? Да, За това ли? да, да. Те, Окей, но нека разкажем за слушателите. да. Ами при тази така, в този случай, понеже нали, вейповете нашумяха и станаха много актуални, нали, заедно, нали, тези еднократните устройства и многократните, но особено еднократните, с никотин, с канабиноиди, с други подобни, всякакви вещества, които можеш да ги инхалираш. И в Америка, нали, в САЩ специално, тези така продукти навлязаха много на пазара, като производителите по нали, производителите започнаха да добавят вътре витамин Е ацетат с идеята като нали, добър консервант, понеже това принципно е някакъв стандартен консервант в хранително-вкусовата промишленост, но по някаква причина така те са сметнали, че е много добра идея да го добавиш в вейп течности с цел нали, да консервираш течността. Обаче проблемът е, че при тези така високи температури, при които се нагряват тези течности, за да се изпарят, а, витамин Е ацетат нали, се разпада и се отделя един опасен така, токсичен газ, кетен, който реално нали, се сравнява с подобен нали, на фосген, си представи. А, и реално това е доста токсичен газ. Който И тялото ти реално, освоява къде? През черен дроб ли как? ами, общо взето, не, това е силно токсичен газ, който поврежда белите ти дробове. Белите И при дробове. тази епидемия Вали през 2019 година, нали, доста хора, употребяващи вейпове, започват да влизат в болница, като нали, случаите нарастват и се стига до нали, смъртни случаи при нали, хора, които са така тежки консуматори. И след така значително изследване, търсене на причината, нали, защо се случва това нещо, нали, дали активните субстанции са причината или каква е причината, достига до това, че реално кериера, нали, който съдържа витамин и ацетат, е така вероятният причинител за всичките тези случаи. Като при канабиноидите, които имат същата ацетатна група, има изследвания, които откриват, че същото нещо се получава и при нали, канабиноидите, които са със същата група, примерно THCO, HHCO, HHCPO и всичките подобни ота. Че същия този фосген, не, извинявай, грешка, че същият този кетен газ може да бъде отделен при термичното загряване, което се случва в вейп устройствата на тези канабиноиди. Така, Което значи означава, че тези конкретизираме. Става канабиноиди дума за всички, които завършват на О. на О. Или THCO, HHCO. Да, всичките варианти. THCPO, THCPO и всичко, което завършва на O. А тези, които са само P без О, И тези, последно които са само пи, THCP, нямат тази HHCP. ацетатна група и тази токсичност, за която говорим, не би се очаквало да я има при тези молекули. Но все пак, това, което пък при тези другите молекули се случва е, че това е нова молекула, неизвестна и неизследвана. И нали, каква токсичност има, все още не се знае. Нали, не е ясно по какъв начин се метаболизира, какво се случва. Ето ще дам един пример с метаболизирането на HHC. Примерно в повечето изследвания не се метаболита на HHC не е същия като при THC. Нали, при THC имаш хидроксилния метаболит и този, който е с карбоксилната киселина.
При HHC се открива само този с хидроксилната група, този с карбоксилната група го няма, което нали, показва, че HHC, колкото и да е близка молекулата до THC, метаболизма му е малко по-различен. А пък при другите молекули, нали, с които са съвсем, нали, примерно HACP или подобните други аналози, там метаболизма се очаква да е тотално по-различен и ефекта просто, за съжаление, е неясен. Нали, понеже те са нови неща и нови молекули. Реално, нали, според мен, човек си прави един нали, експеримент, употребявайки такива вещества. Нали, аз като цяло не съм привърженик на употребата на психоактивни молекули, а пък на такива, които са пък синтетични и неизследвани, съвсем. Нали, не бих съветвал никой. Допълнително има нали, опасенията, че това, което пише на етикета, не е това, което се съдържа. Нали, понеже по време на синтез на тези молекули, ти винаги получаваш една супа от други молекули, които са нали, byproducts. И реално това, което уж човек си мисли, че приема, нали, може да няма нищо общо с това, което реално приема, защото дали, в интернет има доста така интересни изследвания на различни органи на реда, така да кажа, които са нали, правили различни анализи на семпъл или на продукти, които са на пазара, какво съдържат, нали, какво пише на етикета и какво реално съдържат. И това, което пише на етикета и това, което съдържа, може да се различава значително. И Като, проблема е, например, имаш ли пример с нещо такова токсично да, или да, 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 даже байпродукт, мога, който... да, мога да цитирам в момента е пред мен. Примерно, така, един продукт, това е изследване през 22 година направено на група от учени, Холт, се казва основния учен, и колегите му така анализират гъми, желирани Мгм. бомбони, които са на пазара, като откриват вътре 0,18 мг делта 8 THC, 0,058 делта 9, 0,3 делта 8 THC, 0,45 делта 8 THCO и CBD диацетат. Обаче, заедно с това, откриват и допълнителни молекули, 2 фуран метанол, 5 хидроксиметил фурфурал, палмитова киселина, линолемова киселина. Другите неща нали, не са проблемни, но някои от тези продукти преспокойно може да са байпродукт от синтеза на някои от канабиноидите. Нали, и основното притеснение, когато нали, това не е някакъв регулиран продукт, е това, че реално ти получаваш това, което човека, който е синтезирал тези молекули, му се е занимавал колкото му се е занимавал да ги пречисти. В смисъл, че нали, нали си наясно, че при производство на вейпове нямаш някакви изисквания или нали, някои подобни такива продукти и няма никакъв контрол на производство и може да ги произведе всеки. Можеш и ти да си поръчаш субстрати нали, от различни европейски и американски източници, да сготвиш нещо и да го пуснеш на пазара, без никакъв контрол да има по въпроса. О, да, и те особено, нали, да отбележим, че тези неща може наистина се продават в магазинската мрежа в момента свободно и онлайн и така нататък. Но от една страна те не подлежат на контрол от страна на Агенцията по храните, Няма нито една както контролна агенция. другите хранителни продукти, нали, всичко, което си М, слагаш в устата. Нали, аз съм последен човек, който ще е такъв бесен, нали, застъпник на това държавата да контролира какво си слагам в устата, нали, или пуша, или каквото и да е. Но в случая трябва да бъде изяснено това, че никой не е изконтролирал, никой не е изтествал, никой не е проверил на практика дали този човек
ти продава действително това, което пише на кутийката, дали производството му е било спазило някакъв стандарт. Изобщо такива неща в това няма. Значи те, за да се внесат сравнително законно в България, се декларират като миришещи пръчки, ароматни пълнители и разни такива екзотики. А има ли в България налична, как да кажа, лаборатория, която разполага с нужните технологии, всъщност ние да разберем всичко за даден продукт, който е на пазара? Да речем, взимаме си HHC или там PO, каквито и да са там екзотики THC-та от магазинската мрежа, плащаме на тази лаборатория и тя ни прави пълния профил на какво се съдържа вътре. Не, за съжаление няма. Лошо. Лошо, да. До- Доста готино щеше да има такова място, нали? И ние като организация, която е равно отдалечена от всички такива производители и търговци, по някакъв начин да осъществяваме качествен контрол. Но то пък идва и проблема, че толкова е голям оборота на тия вейпчета, че предполагам, че производствените бачове се сменят в рамките на седмици и месец, Нищо чудно. партиди. Принципно, нали, като няма законодателство да ти изисква всяка партида да ти е анализирана, аз съм сигурен, че дали, нали, един вид икономиката, бизнеса ще избере по-лесната посока, нали, тази, която има по-малко съпротивление. Общо след. И, нали, не съм сигурен Добре, колко аз това имам да не. друга теза, защо тези вейпове са потенциално опасни и вредни и ще те помоля да така валидираш или отречеш. Мгм. М, аз разсъждавам върху следното. Когато ти си вземеш, когато ти си отгледаш трева или да речем си купиш трева, ти наравно с THC приемаш всякакъв букет от точно такива, ето викаш ти, и активни, и неактивни канабиноиди. Нали, част от тях психоактивни, част от тях, като CBD-то, например, антипсихотици. И всъщност, нали, още 15-та година, когато Лумир Хануш беше на гости в България, навярно си спомняш, откривателя на анандамида, на човешкия канабиноид, той ни показваше проучвания, които са правили тогава 70-те още с хора, но които са им давали чисто THC. И тези хора горе-долу на 15-та минута вече са в някакви тежки паранои, психози и така нататък. И забелязва, че хората пък, които, нали, им дават да пушат цялото растение, имат по-скоро приятен трип. И именно така откриват, че всъщност този антуражен ефект и този букет от различни канабиноиди, терпени и целият профил на растението всъщност докарва този балансиран и готин ефект. Някакво съотношение между CBD и THC, между психотик и антипсихотик, те кара да се чувстваш, нали, не толкова параноясъл, психясъл и така нататък. Тези вейпове нямат профила на цяло растение. Те имат въпросния синтетичен канабиноид, който е силно психоактивен. В добрия случай имат терпен, някакъв. В лошия случай имат само пропилен гликол или даже нищо. Просто гъст изолат. И хората почват да психясват, тези, които прекаляват, тези, които са в, нали, тинейджерска, детска възраст, защото пък това нещо няма и контрол, нали, за 18 годишни, макар че те и нещата, които имат в България, се консумират от непълнолетни. Имахме вече две майки, които се свързаха с нашата страница. Казват, сина ми е в психиатрия. Не мога да го оправим от психоза вече примерно месец. Но това, което намерих къщи, ми снима вейп. Нали. Казвам, може ли да отидем да го изследваме някъде? И аз казвам, за съжаление, нали, както и ти отговори, не. Така че не знам дали е P, дали е O, дали е просто HHC, но със сигурност, нали, с голяма вероятност, можем да твърдим, че някои от тези нови формули. И просто си мислех, аз, нали, разсъждавайки, пак да си обобщя горе-долу, нали, многото приказки, мисля си, че част от вредите всъщност идват от факта, че ти не получаваш пълния букет от канабиноиди, а получаваш много от някакъв синтетичен канабид и никакво CBD и никакви антипсихотици, които да балансират преживяването ти. Какво мислиш? Да, принципно това, което споменаваше е така, има, нали, има изследвания по въпроса за психоактивния ефект. И, нали, да, така е. CBD или други канабиноиди или
или други терпени реално, нали, балансират този ефект на чистото THC, нали, силно психотичния ефект на чистото THC. И този ефект го има. А, нали, обаче това, което казваш за вейповете, нали, съм съгласен с това, че приемайки един чист канабиноид и то, нали, високата му концентрация в продукта позволява да приемеш висока доза бързо и лесно, което, нали, да увеличи шансовете за получаване на някакъв тип психоза или някакъв, нали, такъв тип психологична реакция, негативна психологична реакция. И също да не забравяме допълнително, нали, второто нещо, което е, че дали приемаш HHC, HHCP, O или което и да не се знае. И третото нещо е, че тези полусинтетични варианти са обикновено по-потентни от THC. Примерно THCP е доста по-потентно от THC. Нали, сега тук колко точно по-потентно, нали, спорно според кое изследване и какви метрики ти дава, нали? Но някои от класическите изследвания, метриката им е, че е 30 пъти по-потентно. Нали? Други могат да кажат, че е няколко пъти по-потентно, но все пак са по-потентни. Което означава, че ако в този продукт, нали, в такъв тип вейче, може да имаш бързо и да кажа, голямо количество канабиноид можеш бързо и лесно да приемеш. Допълнително той може да е от вариантите, които са по-потентни. И третото е, че вътре може да има байпродукти, които са също допринасящи към, примерно, токсичния ефект или негативния психологичен ефект. Така че имаш долу-горе три фактора, които нали, са неблагоприятни. М, Да, окей. Ще дам и контраргумент тогава за а, пък, как да кажа, в полза на тях. И той по-скоро е негативен от гледна точка на канабисовите изолати, тези от растението. И то е пък, че това нещо е отглеждано в природата или пък в някои халета и нали, затворени помещения, в които се използват пестициди, кофти торове, ам, отново химикали, които попадат в това растение и после попадат в екстракта ти. А, подобен пак клиент имахме, който пък споделяше за това, че той има достъп до някаква много красива, много хубава трева, направо вика калифорнийско качество. Както я гледаш по снимките по Инстаграм, нали, на легалните шопове в Америка, такова нещо получавам. А всеки път главата е перфектна, идеална, цъфнала, нали, не е пресушена, не е много влажна. Просто перфектен продукт, който няма как да отгледаме в България. Това нещо е внесено от, да речем, Канада или от Щатите в България. И то го пуши много доволен, много щастлив една година, защото ефектите са силни и нали, говорим за качествена глава. Обаче изведнъж започва да получава здравословни проблеми. Типичните оплаквания нали, за този синдром, който като прекалиш системно с THC-то, забравих му името, и започваш да повръщаш. Ами, И всъщност единственото нещо, което те оправя за около 20 минути е горещ душ. да. Ами, реално, нали, и този контраргумент е валиден. В смисъл, че да, естествено, нали, натурален продукт, възможно е да има контаминанти в него. А, по същия начин, синтетичен продукт, възможно е да има контаминанти в него. Нали, то затова принципно нали, не е препоръчително да консумираш продукти, които нали, не са по някакъв начин минали през какъвто и да е контрол, защото това е напълно нормално да се случи. Потребителят трябва да го очаква. Че в момента, в който ти си решил нали, да закупиш нещо, което не минава никакъв контрол, единственият контрол е от производителя и продавач, нали, от селсмена, който го прави. Според мен е така абсолютно по-възможно е да има контаминанти в такива продукти. Или, как да кажа, може веднъж да няма, втория път да има. А има ли някакъв изобщо начин ние да го разберем това нещо в вкуса, в Не мисля. визуал? Смисъл, тежките метали нямат вкус. Или, в смисъл, освен ако не лапнеш на лъжица от тях, нали? Но в тези малки количества, които едновременно с това са и токсични, няма да ги усетиш. Пестицидите много рядко, много трудно.
Или освен ако не е пръскано с син камък по някакъв начин да има голямо количество дали отгоре така. Аз не мисля, че е това. Или пък в тези синтетични продукти, нали? Всичките тези деривати и байпродукти м- няма как. Да, може да ги изследваш и анализираш, естествено. Можеш, Между но другото, друга тема, която ни е интересна с теб, е вкарването на канабисовото растение в фармакопеята на Съвета на Европа. Нещо, което нали, ние отбелязахме с пост в страницата, но все още не знаем какви са, нали, как да кажа, до какво ще доведе това като промяна в регулациите в България. Но това, което обърнах внимание тогава, защото го слушах целият вебинар, беше час и може би половина, нали, те около 2-3 минути говориха само за това, че всъщност е задължително всяка от държавите членки на Европейската фармакопея да вкара канабисовото растение. Това, на което наблегнаха най-много, всъщност беше именно качествения контрол на отглеждането и на съдържанието на а, пестициди, тежки метали и вредни вещества в растенията и всъщност кой ще го осъществява този контрол, какви ще са лимитите на концентрации на определените там вредни химикали, именно защото това нещо попада в тялото на болен човек, който искаш да излекуваш. да. Ами Нали, да, не дай си естествено. Боже, имаш рак, нали, последното нещо, което искаш е, нали, да пълниш в Картони. тялото си живак и там и не знам си какво. Да, така е, естествено. Ами да, виж, нали, ясно е, че някои канабиноиди имат медицински ефект и смятам, че е абсолютно полезно един лекар в арсенала си с оръжие да има нали, и това вещество, и този ефект, който може да послужи на дадени пациенти. И вкарването нали, на това растение в европейската фармакопея е в смисъл нормален и смислен ход. И смятам, че да, полезно в смисъл. Аз като лекар, ако имам тази възможност, бих искал да мога нали, да предпиша дали ще е канабиноида, пък нали, дали ще е продукт формулиран от канабиноиди. То е ясно, че имат полезни ефекти за определени неща. Нали? Примерно, нали, примерът с Sativex и Epidiolex са си абсолютно адекватни. Има случаи, в които това са полезни продукти. Лекарства. Медицинско HHCP, примерно. Това Нали, забелязах също, като прекарвам време при нашия приятел, който продава тези неща. И те редовно клиентите, примерно на 20 човека, които влизат в магазинчето му, 19 искат синтетичен канабиноид, един човек да иска CBD. ясно. И всички искат една определена марка. Цено той продава, да речем, 5 различни, Да. но всички искат една определена, защото само тя ловела. Това, Мгм. само тя ги хващала. И се Ами опитвах, да. нали, да им намекна, че може би просто канабиноидната им система вече, толеранс им е толкова развит заради това, че се взима някакъв много тежък, нали, синтетичен канабиноид, че после то сигурно и обикновената трябва да спира да лови. Възможно е. Все пак това е нали, нормално тялото си да привикне към дадено вещество. Случва се с много други вещества, така че не мисля, че е нещо Аз съм го чул от хора, зависими от йога, стандартно. казват, че колкото и трябва да изпушват нормално, изобщо не я усещат. Да, нормално е, да. Нали, този ефект може да го наблюдаваш и при всякакви други вещества, включително и други наркотични вещества, които, нали, към които развиваш толеранс, имаш нужда от повече и повече. Не е нещо по-различно. Ти към кофеина може да постигнеш също нещо. Нали? Ти има хора, които така за добро утро са на 3 кафета, нали, за да могат да усетят кофеина. Аз лично познавам такива. Мен ли И са изградили визираш? толеранс към кофеина, нали? И трябва да е така голямо количество кофеин, за да можеш да усетиш кофеина. И да, това е абсолютно нормален ефект. Нали, тялото ти прави това. Опитва се да се саморегулира, така да кажа. Има ли някакви конкретни вреди и негативни проявления а, от факта, че го приемаш това нещо през e-liquid vape?
не да речем през dry herb vape или през цигара или през устата. Говорим такива отнесени изключително към факта, че това нещо се консумира по този определен начин, с тази определена ефтина китайска Да, машинка и картридж за 20 стотинки. да, ами ако трябва да ги подредя от вредно към по-малко вредно, бих ги подредил, че естествено, че пушенето, нали, е най-така химично тежкият процес, защото при процес на горение се, нали, освобождават много и карциногени и други токсични вещества. Така че във всяка една форма пушенето си е от тези изброените, нали, инхалаторни методи най-вредния. Като в последствие бих подредил всичките други методи, които са с колкото повече химични вещества инхалираш, толкова хипотетичната вреда би била по-голяма. В смисъл, че примерно ако сравняваш инхалирането на чист канабиноид с инхалирането на канабиноид с PGVG или подобни, нали, смеси, аз специално бих казал, че повече вреда би имал от варианта, в който имаш повече химични вещества в белият ти дроб, защото белият ти дроб е направен в него да влиза само въздух. И всичко, което допълнително вкарваш, хипотетично носи своите си тежести и възможности за нали, токсичност. И да, има изследвания, между другото, нали, пропилен гликол и глицерин, нали, при някои хора, нали, чист пропилен гликол и Мгм. глицерин. Имаш изразени така дразнещи и токсични ефекти, нали? Обаче е dose dependent. Нали? Колкото повече количество инхалираш, толкова по-дразнещо и вредно и възпаляващо започва да става. Колкото е по-малко, нали, толкова е по-малко. Но в крайна сметка, инхалирайки тези вещества, ти по някакъв начин вкарваш в системата си там, където неща, които не да ги вкарваш. И те в крайна сметка, да, биха ти възпалили, нали, трахеята, тръбопроводите и белия дроб, алвеолите. Биха ти създали, нали, колкото по-тежко, по-голямо количество потребяваш, толкова по-силен и изразен би бил този ефект. В крайна сметка, нали, те и канабиноидите, попадайки там по някакъв начин, нали, как да кажа, утежняват ситуацията в белия дроб, защото алвеолите вътре, нали, те не са създадени за да влизат такава смола вътре в тях. И все пак, нали, това предизвиква определени имунни и токсични реакции. В крайна сметка, нали, затова, примерно, Sativex и подобните други лекарства, нали, не са измислени да бъдат инхалирани, защото това не е най-добрият метод. Има по-добри методи, но да, аз разбирам, нали, хората, които искат да получат психоактивен ефект, че това е някакъв И вид. то бързо, не след Да, да, час, не след бърз, да, два, да, така е, веднага, да, да. бърз психоактивен ефект. Това е, нали, приятия стандартен метод за въвеждане на тези вещества в тялото, но в крайна сметка въпросът ти бих отговорил с това, че колкото повече вещества вкарваш вътре, толкова токсичният товар е по-тежък. Ами да ти върна и аз фидбек от моето пушене на HHC, което много така в началото на тази мания приключи категорично. И то беше защото всеки път, в който опитах да го пуша, независимо дали съм взел изолата, намазал съм го на, да речем, лавандула и съм го извейпил на Dry Herb Vape, независимо дали съм го ползвал на е-цигара, независимо дали съм си го свил на цигара и съм го изпушил, или на бонк, или на каквото и да пробва го на всичко възможно. Абсолютно всеки път ефекта беше, че получавах някакъв спазъм в дроба, който не ми позволяваше следващите, да речем, 30 на минути аз пълноценно да си поема въздух, до край да си изпълня дробовете с въздух. Все едно стигаш един лимит и нещо все едно те спира и почва да те кашля. И Да, това нещо беше изключително неприятно точно в момент, в който ти реално трябва да имаш психоактивен ефект. И всъщност се получава тази параноя, какво ти става, нали? Нещо да не си се прецакал здравословно в този момент. И това беше края за мен, да. да, да, виж, наистина, истината е, че не бих съветвал никой да приема синтетични канабиноиди. Не за друго, защото, нали, ти знаеш, че синтетични канабиноиди имат история с
а, така да кажа, неприятен край. Ама, нали, това е силно казано, но с проблеми. С проблеми. Нали, има доста примери и не мисля, че това е добра идея. Хайде тогава да Даже е направим, вредно. хайде да направим и Проблеми. другата оговорка тогава, понеже нали, аз отскоро съм straight edge, а, прекършил моя почти 15 годишна нали, приятелска връзка с канабиса и канабиноидите като цяло. И сега, откакто съм вече четвърти месец канабис фри, сме да твърдя, че започнах да си давам сметка за наистина тези не толкова осезаеми, но въпреки това присъстващи дългосрочни, дълготрайни, мини негативни ефекти на това да си често напушен. Нали? В смисъл нещата, които остават с тебе дори когато не си пряко напушен. Нали? Защото нали, е много ясно много лесно можеш да откриеш за себе си какъв си, какво си, когато си под влиянието на канабиса, но много малко хора може би си дават сметка на следващия ден как това ти се отразява, на последващия ден как това ти се отразява. Защото реално го има това. И примерно аз мога да репортна доста по-чиста мисъл, доста по-бързо ми тече мисълта, доста по-адекватно и спокойно реагирам на ситуации. А, цялото това нещо с забавената реч, нали, което дълготрайно остава с тебе, мисля, че го поизкорених, така да се каже. А, да, като адвайзваме нали, срещу употребата на синтетични канабиноиди, може би трябва да кажем и това, че и употребата на естествени канабиноиди, може би дори и на CBD, ти ще кажеш, нали, води до дълготрайни изменения в биохимията на мозъка ти, в изобщо в този, upregulateването на твоите канабиноидни рецептори, нали, крие потенциално полезни, потенциално интересни ефекти, но и потенциално такива, които не желаеш. Нали. Ефектите върху паметта, върху речта и така нататък. Нали, и тук да направя дисклеймера, понеже все пак нали, аз представлявам организация, която се бори за легализирането или поне декриминализирането на това нещо за каквато и да е било употреба. Нали, да кажем, че едното няма връзка с другото. Нали. А, не бива да сме лъжци. Трябва да казваме нещата, които виждаме, осъзнаваме или науката потвърждава. Нали. Ако тя потвърждава потенциално негативни ефекти от редовна и така усилена употреба, ние не трябва да премълчаваме това нещо. Но всеки човек трябва да е свободен да вземе това решение за себе си, дали да го прави, дали да не го прави, информирано решение. Нали, затова се стремим и ние да направим, да дадем информация и перспектива за нещата. И най-вече трябва това нещо да е декриминализирано, защото криминализацията му, нали, вкарването на хора в затвора, всъщност не решава никакви проблеми, нито намаля употребата, нито прави хората по-здрави, нито намаля негативните вреди от употреба, нито нищо. Всъщност създава още един много сериозен демидж всъщност от това, че употребяваш. Еми да, ти имаш достатъчно добри. Виждал съм и твои лекции по въпроса. Мисля, че, мисля, че това е доста изследван въпрос и има доста така научни данни. И е ясно, че е така. И айде, последна тема, понеже знам, че си взе човек, но много ме блазни. Все пак доскоро те хората някакси като че много бързо забравиха този въпрос, но ние доскоро бяхме в пандемия от COVID. И нали, хората носиха маски, съжаление изгубихме познати приятели, близки в тази пандемия. На много хора този вирус им се отрази пагубно, унищожително, други едва го усетиха, а трети като мен изобщо не се разболяха от него. Аз си тествах редовно количество антитела, само веднъж си набих ваксина, даже от тези old school ваксините там на AstraZeneca си бих така, не тия РНК, ами от тия по-старите. Но през цялото време щъках сред хора без маска, бях в най-големите епидемии. С като беше тоталния локдаун в Турция, бях там сред хората. Като беше тоталния локдаун по островите с Делта щама в Гърция, бях там по островите.
и не се разболях. И всъщност в последствие, вече сега като отмина пандемията, видях някакво проучване, че всъщност употребата на канабис намалява и смъртността, и тежкото прекарване на COVID, и изобщо появата на развиването на заболяване. И то не просто CBD канабис, а нали, цялото растение, психоактивното. Ако имаш ти нещо да разкажеш по темата, наблюдения, ресърчи. Имам. Не съм вниквал супер много в темата, но реално в началото на пандемията имам познати от а, Института по паразитни и заразни заболявания и с тях решихме така да тестваме CBD, CBG и CBN, ако не се лъжа, за да видим дали имат някакъв ефект върху подобен вирус, който е на примерно 98%, ако не ме лъжи паметта, подобен на коронавирус. Нали, не беше истинския този щам, който е заразния. Но нали, може да се смята, че щом има ефект върху този подобния коронавирус, същите ефекти се очакват да бъдат да се същите и при истинския коронавирус, този, който беше на пандемията, нали, SARS-CoV-2. И видяхме, че има интересен ефект, че забавяше репликацията на вирус. Нали, това са лабораторни модели на тестване, нали, върху клетки, клетъчни линии. Имаше интересен ефект, че забавя размножаването на вируса и евентуално забавя навлизането на вируса в клетките. Нали, ние тествахме белодробен епител, което, нали, чисто лабораторно навежда на мисълта, че може да има някакви позитивни ефекти, но трябва да се тества повече. А и в последствие излязаха и други научни изследвания, нали, публикувани в различни журнали, вече с конкретика в механизмите, кое, как и защо може да помогне. Нали, аз съм тествал специално непсихоактивните канабиноиди. И да, вероятно може да има някакъв вид интеракция, но нали, не мога да кажа със сигурност дали това би се отразило върху нали, истински болен човек и нали, това какъв ефект би имало. Но да, в последствие попаднах и на статии, които нали, казваха, че това, което ти ми казваш, нали, това, което ти спомена като ефект, в последствие видях, че има такива статии, но не мога да изразя нали, някакво категорично мнение дали би имало ефект или дали би нямало ефект, но вероятно, най-вероятно може да има, да. Говоря за не, нали, да отбележа непсихоактивни ефекти, защото за непсихоактивните канабиноиди, защото основно тях съм ги проучвал и там ми е бил интереса. Като нали, проучване и търсене на статии. Да, но то реално погледнато ти като пушиш, взимаш и от тях. Реално поемаш, нали, като приемаш цялото растение. Ти Да, приемаш да, и CBN, и вероятно, CBG, вероятно, и CBD. вероятно, да. Вероятно, може би имаш някакви малки количества, които ги приемаш. Иска да кажа, че има категоричния нали, анекдот в случая, ако аз, който нали, докато употребявах в пика на пандемията, нали, не се разболях, сега ако се разболея този сезон, вече като не пуша, значи е ясно кое е било причината за моя нали, имунитет траен. И Може добре, и да е било друго. Може да си ял много манука мед, примерно, или някаква и щуротия. витамин D суплементация е задължителна, няма как. Тия вируси, тия неща. Но да, цялото ми семейство го изкара симптомно. Нали. Все едно от всичките страни на родата ми, хората не го изкараха тежко, но имаха симптоми. Така че не очаквам да съм го прекарал без да усетя. Те и изследванията ми на антитела, докато ги правих, не го откриха. Така че трябва да е било А, нещо в лайфстайла ми. аз не приемам анекдотни анекдотни Така данни. сте. Ти си доктор Митев, но Не от са другата ми. страна. О, Да, имам ги в предвид, слагам ги в чекмеджето с предвида, но до там. между другото, цитира интересно проучване доктора Митев онзи ден, че всъщност а, редовните потребители на канабис се нуждаят от повече упойка, когато им се правят различни там медицински интервенции. Той колоноскопията цитираше като нали, част от проучването е било всъщност пациенти, които им се прави колоноскопия, че
трябва да питали ги задължително във въпросника дали са редовно употребяващи канабис, за да съобразят дозата опойка, която ще им се сложи. Така че това е още едно пък доказателство, че канабиса има не лоши обезболяващи свойства, щом по някакъв начин регулира, нали, рецепторите ти а, до някаква... В смисъл, че има някаква взаимовръзка между канабиса и центровете ти за отчитане на болка и така нататък. Със сигурност този ефект, виж, този ефект се наблюдава и при употребата на опиоиди. Или по същия начин, като използваш опиоиди в последствие, нали, тялото ти може да развие, как да кажа, да се увеличи количество, нали, различни, по различен механизъм, но един от тези механизми е примерно да се увеличи количеството на ензимите, които обработват токсини и на практика да обработи по-бързо веществата и за това да ти трябва по-голямо количество, дали ще е опойка, дали ще е друго вещество. Но да, тези ефекти са нормални. Така, нормално се наблюдават. Когато употребяваш голямо количество дадено вещество, нали, това да ти повлияе върху обработването на друго вещество. Така че да, завършваме с това. Има смисъл от канабиса в медицината. Неизяснен колко голям, но потенциално много голям. Има смисъл в употребата му, нали, за развлечение, но с, как да кажем, с модерация. Не ставайте ежедневни павкатори, особено на синтетични неща. Нещо ти, ако искаш да кажеш за раздяла и да ти благодаря още веднъж за това, че се отзова. Може би единствен човек в България, който имаш сериозно познание върху канабиноидите едно по едно, различните. Така че, да, отново благодарности. И реално да, аз бих добавил, че по-добрият вариант е да не се консумират особено синтетични канабиноиди. В смисъл, че това е наистина нещо, което долу-горе, нали, такова рисково действие, което гембълваш, нали, с, как да кажа, нали, някаква хазартна дейност. Като хазартна дейност бих го определил. Като Да опитна приемаш мишка. като опитна мишка, да, малко така да се тестваш дали ще ги издържиш или не. И да, не бих призвал, че това не е добрия вариант. Добре. Благодаря ти, Еди. Доктор Иванов.